И основният лайт мотив на нашата работа ще бъде: моят свят се грижи за мен, моето тяло знае кое е най-доброто за мен. Преди да пристъпим, искам да направя едно уточнение, свързано с темата. Лично аз не се подлагам на диети за отслабване. Признавам, че имах един кратък период от живота си, в който бях залитнала по редица модерни диети, като тази на Дюкан, която се оказа твърде вредна, както и по приема на различни хапчета, прахчета и добавки с недоказан състав и произход. Никак не се гордея с това. Даже бих признала, че това е периода, в който нанесох доста вреди както на тялото, така и на психиката си. Но явно това е бил тогавашният ми начин да се справя с своето ниско самочувствие, с желанието ми да бъда харесана на всяка цена. Нещо, което сега ми се струва смешно, но е факт, който признавам. От близо 40 години се занимавам с гладолечение, а след 35 годишната си възраст това се оказа методът, който възстанови здравето ми от официално нелечимо заболяване и по този начин преобърна завинаги живота ми към здравословния начин както на хранене, така и на живеене. Именно поради това аз не гладувам. Аз провеждам лечебни гладувания, еднодневни, тридневни, 7-дневни. Аз провеждам периодично гладуване 16 на 8, 10 на 12 и така нататък. И целта на всичко това, което правя, е търсене на здравословен ефект с цел хармонизиране на тялото ми физически, психически, емоционално. Разбира се, според конкретните нужди, всичко е с различна продължителност. Последното ми такова гладуване завърши преди 2 дни и в момента все още се захранвам. Продължителността на това гладуване бе само 6 дни, но то бе провокирано от здравословен проблем свързан с ахилесовото ми сухожилие и аз разреших този проблем чрез съответни енергийни, квантови техники и разбира се с един процес на изчистване чрез лечебния глад. Радостна съм да съобща, че към този момент аз подобен проблем нямам. Аз съм Лора Русанова, майстор-практик ТЕС и пренареждане на матрицата към Бареб, педагог, психолог, хипнотерапевт, специализант в програма Психология на здравето към Великотърновския университет, курсист в програма Биохакинг и хранене за здраве и дълголетие към Университета за хранителни технологии в Пловдив. Завършила съм обучение по семейни констелации в помощ на помагащите професии. В тази практика, естествено, ще използвам техниките за емоционална свобода. Метод, който съчетава леко потупване по определени точки. Това всъщност са акупунктурни точки или окончания на енергийните меридиани и с насочване на вниманието към определени думи или фрази според контекста на това, с което работим.